Отвечерява като в сън, а горе планината аленее. От върха ме гледат нежно сетните лъчи, смирено, и пораждат тъй невинно тиха радост в сърцето, както с вечерта се ражда тихо хладният вечерник. Седнал върху пейка гледам съучастнически всичко. Върховете на брезите кротко горе се люлеят. Лихо между тях липите вече стръмното напредват, а нагоре, по-нагоре, буки в синото сребреят. А и всичко вече в мене съучастнически гледа, но не вижда, че не мога нищо външно да огледам, и не вижда, че и всъщност аз към нищо не поглеждам, само гледам, както гледа той, върхът в мене.